Успех, момичета. Стискаме палци. Това съчетание така е доста харесвано и оценявано и от публиката, и от съдиите, така че само късмет им пожелаваме. Започват с бухалки нашите момичета. Нови трика има. Нови, много красиви трика. Много ефектни. Стилни. Като за българки. Достойни. Най-важното състезание този сезон. Цяла година се готвят за този момент. Браво, чисто изпълнено. Първа размяна и трудност. Чудесна част, абсолютно в синхрон с музиката. Ето това е много интересен момент, изпълнен в канон. Това е една от разновидностите на колективната работа. Още една такава характерна част, много умело съчетана и изпълнена с изискванията на гимнастиката. Браво! Тук имаше малко неточно. Развалиха фигурата, но това са дребни грешки в изпълнението. Браво! Особено финала на това съчетание е направо. Да. Имам чувство, че никога няма да свършат тези летящи бухалки. Абсолютно така, показвайки, че наистина целта им е голяма. Да, отличен Не старт. просто да го изиграят и просто да си осигурят някаква сигурност, а се хвърлиха и играха. Със самочувствие. Великолепно съчетание, изпълнено по един подобаващ начин. Сега остава да видим съдиите какво ще решат, но оценката на нашите... Българките втора. Оценка 17-133. Ще слушаме музика от операта за деца Хензел и Гретел на Хумпердинг. Много авангардна композиция бих я нарекла.
Това беше шампионско изпълнение. Ох, защо толкова Просто- трудна тази композиция до края? Направо е огромно защото напрежение, защото така се печели. Така се печелят златото. титли и медали. Браво! Браво, браво. Направиха каквото трябваше. Няма да... Стоянова, Цвети Найденова, Християна Тодорова, На на Ина и на треньора Даниела. Ина Ананиева, помощничката Даниела Велчева, психолога Таня Янчева. Така, сериозен щаб с много всеотдайна работа, мога да кажа, и много отговорна работа в тренировъчния процес на тези момичета. Те натрупаха вече много опит. Браво, браво. Можеха Много- да лежат на лаврите, които вече имат. Щастливи са Браво, нашите. Доколкото говорих и с нашите треньорки, и при рускините имало проблеми с контузени гимнастички. Те са сменяли състава, имало е промени. Но общо взето не си спомням пък толкова различни да са били ансамбъл. Обикновено се стремят да ги изравняват, не е да ги уеднаквяват. Хомогенен състава, но... Но достатъчно силен, това е ясно. Ами сега ще видим. Това е закачката към домакините, музиката на Таркан. Имаше леко нарушаване на линията на лентата. Ето тук също заплитане в лентата. Предпазливо играят. Отбелязваме и хващането с две ръце на топката. Да, и тук нарушен синхрон. И възел на лентата. Отново една след друга изпълняват. Да, и финал. Да. Ами не е най-доброто изиграване Да, на не рускините, мога със тук сигурност. да кажа шампионско изпълнение. Никак не беше шампионско. Личеше им, че са притеснени. Когато са притиснати, Next with Рускините clubs, бъркат. Uzbekistan. ето потвърждение на класирането. Златен медал за България в многобоя. Сребро за италианките, които диктуваха все пак световните първенства с купища световни титли последните години.
и бронз за Беларус. Това е състава, който беше детрониран от българките тази вечер. Беларус със световен шампион миналата година в Киев. Италианките тогава бяха втори, рускините трети, но сега българките два пети. Ето, че сега нещата вече се промениха и българският ансамбъл, воден от старши треньори Ина Ананиева, спечели златото в многобоя. Много са щастливи българките в Турция. Не знам, мисля, че дори още няма да имат възможност да осъзнаят колко важен и колко голям успех са постигнали. Световен шампион и носител на златните медали в многобоя, ансамбълът на България. Най-хубавата реплика, която можем да си пожелаем. Да чуем. Особено като знам колко усилия положиха тези момичета. Треньорското ръководство, колко дългогодишна работа е този точно проект. Нашия ансамбъл: Михаела Маевска Величкова, Ренета Камберова, Цветелина Стоянова, Цветелина Найденова, Християна Тодорова. Това са златните момичета на България. Dünya şampiyonu altın madalya. Това са нашите красавици, които заслужиха златното отличие и, разбира се, усмивките им са така най-щастливото доказателство на техния успех. Много ви благодарим, момичета. Истински поклон за това, което донесохте като радост на България, на българската гимнастическа общност. Страшно много фенове има художествената гимнастика у нас. Лично от професор Бруно Гранди получават своите златни медали българките. От световното първенство през 96-та, тогава 95-та и 96-та царуваше ансамбълът на Нешка Робева, който за съжаление не можа да спечели титла от Олимпийските игри в Атланта, но пък стана световен шампион. Тогава беше 9-та титла на българския ансамбъл. Тези момичета донесоха 10-ти златен медал в многобоя за България, която е един от законодателите в художествената гимнастика. Имаше моменти на изключително трудни моменти на потъване и изплуване, и тези момичета ни позволиха сега да дишаме широко химнът на България в тяхна чест. Малко развалиха момента, според мен, организаторите, но едва ли ще развалят настроението на момичетата. Всички като една изпяха Мила Родино и сега ще позират заслужено с своите златни отличия. Красиви са медалите от Измир и прилягат на красивия ни ансамбъл. Още веднъж благодарим ви, момичета. Благодарим на Михаела Маевска, Ренета Камберова, Цвети Стоянова и Цвети Найденова, Християна Тодорова, на Ина Ананиева, старши треньора на българския ансамбъл, Даниела Велчева, помощник треньора, на целия екип на Иляна Раева, която започна този проект преди много години, започна така с зъби и ногти се бореше да защити тези момичета. В началото не ги приемаха, част от това ядро вече го няма, някои от тях са нови, но ето Михаела, Рени,
Цвети, Хриси останаха в годините в този ансамбъл като ядро на ансамбъла. Михаел успя да се омъжи след Олимпийските игри в Лондон, но остана да преследва мечтата си. И ето, че тази всеотдайност, лишения дадоха резултата и нашите момичета са световен шампион. Много бързо трябва да отпразнуват титлата и да се мобилизират за утрешните финали, защото глада ни сега се отвори и чакам още медали. Българският ансамбъл спечели титлата в многобоя на световното първенство в Турция. Изключителен успех за родната художествена гимнастика, която отново е на върха. Титлата в многобоя е първа за български ансамбъл от 1996 година насам. Михаела Маевска-Величкова, Християна Тодорова, Ренета Камберова, Цветелина Найденова и Цветелина Стоянова постигнаха този исторически успех за нашата гимнастика. До върха ги изведоха старши треньорът Тина Ананиева и Иляна Раева, която започна този проект. Българките единствени изиграха и двете си композиции без грешка, а рускините, които можеха да ги застрашат на върха, гониха бухалка извън терена и останаха четвърти. Среброто е за Италия, а бронзът за Беларус. Утре тимът ни ще спори и в двата финала на отделните уреди. Прякото предаване по БНТ 1 и БНТ HD е от 15 часа. Изключително съм щастлива. Аз не мога да опиша. Те са някакви смесени чувства. Общо взето ревахме, смяхме се. Може би още не може да го осъзнаем, защото такъв успех в българската художествена гимнастика не е имало почти от 20 години и сме изключително щастливи и доволни от факта, че успяхме да зарадваме цяла България и така да дадем надежда, че все още се случват хубави неща в нашата държава. Наистина много дигнахме летвата и от тук нататък вече си знаем и каква отговорност носиме и нямаме право на провал.